Dobre, ще играем каше само. Private match. Къде е мистикъл? Ей го. Кой друг трябваше да инвайтна? Още много че искаш да играе с нас. Не мога да инвайтна, брат. Оп, готово. Чай да пусна само това, че ще подивее грозо всякът вече не е. Каше, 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 добре. Пъти тип. Върлокшоп какво е? Аха. О, той се е загубил ранка. Казах, няма да може да цъкате някой от вас. Хвайте, аз ще е вайтна. Но то не знам дали ще мога да пуснем сега. А, резолюцията, аха. Сега дали ще мога да пуснем? Ами, сега не мога да пуснем. Трябва една игра да направя с мистикъл, ще трябва да кикна DMG-тата. Загубила е ранка. Ще трябва да кикна да видя дали ще стане да пуснем без вас. Съжалявам. Сорки, не мога да се пуснете с нас. Другата, ако има друга ще играе с нас. Не мога да пуснем иначе. Той грозото е пияна, пияна е тоя с грозото е. Пиано грозди, ще му викаме. Пиано грозди. О, да, може би пети човек не трябваше, аз ги кикнах. Аааа, сори момчета, но съм просто. Още съм тъп. Още съм тъп. Сори. Следващата ще играйте с нас, DMG-тата. Аааа, мога да си кола, ще човек пети ма ще имаме да можем да играем. Сори. Тъп съм. Загрях твърде късно. Че можем да направим така. Каре. Те няма сърсърът. Другата ще влязат да играят. Та може да се вземе ранка мистикъл. Уху! Тогава не съм играл на каше. Така. Спрямо да запиша рам да гем. Добре, сега само че ще пусна. Да има звук, когато съм out of tap. Защото имам, че е много кофти. Иначе, като си out of tap на мечта. Оцелиха ме. Има ли още някакъв такова творка? Хей, това с колко шума иска да излезе, че да умре. А, кажете звуците как са, да не е много силна звука. Сега е момента да го коригирам. Ой, камерата не съм се оправил. Много съм зле. Искам да ми кажеш първо звука как е, а сега ще се оправя камерата. Кам се, че е добре камерата. Само казвате звука. Много силен звука, да, звука е силен. Добре. Хай, гайз, гойг мид.
Hey bro, I'm going B. No, I'm going K. I'm going K. Всяко е пак... Дедо, кво е мой? Е всякак пален бой. Абе, токсик! This guy is toxic, report him. 2F case, strong. Един припадна мой. Ей, ей, ей! 1A, 60 life. Ай, звука по-добре ли? Звука е силен, малко е силен, още ли е силен, бе? Ама те като се намалят, няма чува гласа, това е номера. Ами толкова с повече не мога да го намаля. Толкова с мисля, че е окей. Искаш ли да се наберем да говориме? Сложи си колана после. Sorry for the language, guys. No problem. Бомб е секюр. Дедо, скурки бяха двама. Окей. Как се покажеш това за... How to show this command for FPS, guys? What was it? Netgraph or what what? Grab your gear and let's go. Throwing flashbang. I don't know if bomb was the main, but it's 3B4. Wow. Net graph no. Dobre. А как да го направя по-мънчко това нет граф едно? Дете е такова голямо. Знам, че мога да направя по-мънчко някакси. Напишете ми как да го направя. За кой всеки път като пиша в... В шибаната конзола ми изчезва конзолата където са една буква. Всеки път... Не знам какво става. Е, оправи се. Как да направя надписа по-мънчък, хора? По-мънчък да ми отдолу надписа, защото е много голям. Много ма дразнят като са толкова цифрите отдолу. Преди го бях направил, но не знам как беше. Нет граб... Не цяло... Две. Една. Някой ми беше казал команда. Yeah, what rank are you? You need that mech rank quite a lot.
Somebody know how to make this net graph smaller. There was some kind of command. I keep getting banned of things by certain libraries. Through the smoke. Как мог быть тот? Как мог быть тот, като понесна просто? Оф, тая камера пречи там обаче, трябва да я махна. Где да сложа? Тук долу ще пречи ли? Май няма пречи тук долу. Не може на чата да я оставя. Ай, тук ще оставя на чата, за коме на чата. Така ме с че е супер. Даже малко нагоре мога да едина. Така е добре мисля. Опа, мерси за командата. Ми не стана? А, час сейф. Абе, пак? Пак като пиша по една буква се бъгва. Не стана това нещо за нетграф. Добре, ще пробвам с нова. Шър. Алонзи! Лейнг даун смок. Аз си малко с кънчо. One squeak. One set. Това с кога минава? А, супер. Стана по-малко. What? Хем стрелнах, не го убих, не го бях пахтен, честно. Как са на този номер? Контрол шифт. I honestly, I don't know. I'm 100% sure I hit him. I don't know if it's painted or what, but I'm 100% sure I hit him. Can I play A? I usually play A. Let's move out.
Аре бе, бах ти вратата е, тъпа врата, не мога премина. 2 часа. Хей, нещастието. Би трябва да нямаш никакъв проблем от телефона да гледаш стрима. Аре, те скъзе ходи на набият. Don't panic. Тос как ме опит там, направо по удях. Бомби се, бомби се. There's one in Squeaky, he's walking towards door now. He's like walking towards the door now. He's probably so Squeaky. Squeaky's clear. Чувам го той, чувам го. He's saving that guy. Не, на перфектно място сме, това не ми пречи защо. Спри стрима, мой. No way. Няма да го спираме. No way, доста стрим пак. Стрим снайпа. Абе, той не може да ме види стрима, е мой. Е, кой вика стрим? Може да види колко вивъра има, е мой, но не може да ми види линка за стрима. То да не мислиш, че става така. Sniper, he's in checkers now, in checkers with AWP. 1 minute. What? You have the bomb mid, why are the OPs here? We have the bomb mid and it was like 4v4. Why are you running away from the bomb? The fuck, chill. Найс, найс, найс. И тази подложка само ми се мърда така е. Но сега добре. Е, вземам си гранати е. Вземам окумче освен граната, може ли? Ще мога бе.
Те си ги избиха. Я искам да убия някоя. Ай, стига бе, човек! Просто винаги му убия един същи. На 12 живота, бах, така бълна бърса. Няма бира, затова е проблема. Ето с... А, не, те имат там еднакви аватари, аз мисля, че един също ще ме убива се, много съм зле. Вау! Бат! Бахте главата. Гледах радара, какъв съм спрял. 77 съм направил, добре. А, те са от викингите. Един от викингите. Този беше от викингите, му бе. Много яко. Дайте се стягаме, да ги бием. И ги водим демонът все пак. Те двамата са... ...премет. Двама бит, двама е, един мит. Супер. Мрия е. Четири живота. One A. Eight life. Not a bomb carrier. Two A, two A, two A. I see them too. Много лошо. Какво стана? Той рун трябваше да го спечелим ние. Много кофти. Let's get this done. Сега ако взем с пистол, много е важен този рун.
От 7 на 3. Колко на обърнаха бързо. The fact that the first kill, no matter what, you just get pissed off and then you don't enjoy the rest of the game. Three main. Four HP coming from CT. That's not CT. Керя, керя! И... I'm eating also локум. Ха-ха. Да, е. Why? No diffuse. I have to. Two mid. Throwing fire. Burnah mu glata. He's coming, just wait. He's nasty. One vent, vent. Дява често, добре. Граф. Гуд хав, хав гуд, я. Гуд, гуд. Я, де, де гуд. Даскене. Бо, бо, ду. Камелоза. Камелоза. Комби, дюд, комби. Изчакай го, изчакай го. Коми, елоу. Come on! 85! Ah, fucking shit! Hey, как ма фана яд? Не го опих. SMG? Yeah, SMG. Как се знаеш, че то се тука? Хей!
Guys, Murphy's on minus 84 in search. Как ма фана яд хора. Не съм жарен мега много. Най-накъде отидем да пълни вода. Ако сте добри наблюдатели, идете ми да пълните една вода. Някой има ли хайпнат за Fallout 4 между другото? Направо ще се спукам да играя тази игра. Ще се спукам да играя Fallout 4. Ще се спукам. Найс, найс, найс. Найс! Ще вземем един бомбастик. Where do we go now, guys? Score win by getting 15 enemy kills. Come on, I want to shoot at somebody also. Тъп пистолет се взех. Тъп пистолет, пестол. Най-тъпия пестол на света е. Не е дошъл още, може би утре. Щеш да има анбоксинг ако беше така, ама. No loot crate. Boost me up. Упс. То с много викаш един е нищо не чувах, братле. Аха, добре, сетява BGX. Що ме е зле, айма. Ема. Салам алейкум. Не си чул за спрей ми се струя. Терроряга win, win, терроряга win. Някой се заминава, защото им се спи. Най-вероятно. Е, трябваше да се взема снайпер. Защо не си взех снайпер? Дикой. Комби. А аз съм сам да пиве. Goddammit. Как? Омага, как? Долго слепеш труда, майко.
Я се наместим удобно, да видим сега какво ще стане. Whoops. Right, I'm mid. I don't know why my smoke falling there. Where did I go? Ай, стигай, по коя страна по-напред, Много зле е, хора, много зле е. Колко му тръгна. Не пак ги борим, няма. Те са много мадразнат с тея. Значи един е от... Това. А може да вземем рунда. 2 на 3. Мен. Реграл ще го има в тубата. Вау! То съм право ма разцепи от 2 км. Право ма пръсна. Сигурно ще има един байник в Айзък. Не съм сигурен. Мисля го още. He's super hard on land, so... he's probably gonna be off by... Yep. Oh, Найс. Ти еба майк. Дедо, я купи ми 40 пака ауди. Why? Тя ли хоча има нов герой, нов скин, нещо от сорта? За кое? За Hearthstone. Какъв скин е, мой? Пак ли си пил? Днеска гледах, няма нищо. Има вече, има скин за Warrior. А, да е. Да, видях го това. Ма не бях... Видях го това, ма не бях разбрал, че е за... За скин.
ходят го че нещо дворф. Ама сигурно ли е скин, човек? Еми, давай, не знам. Wow, I'm so dumb. He's gonna be mid. One on mid, one on the side. Mid 70. Hmm, interesting. Where on mid? From A. He was A, but he's probably gonna rotate. Може да не е никак... Може да е коренно раз... Че? Той пък играе се. Хей, хей, още две игри не трябва да се случи. Hard Pound е сайта. Ей го. Дроп, екей. А не, защото никой не знае дали ще е скинът човек, той нищо не пише. Дано да не е скин, да е нещо по-интересно. Аз съм с бомбата. Право изгадах бомбата. Ай, стига, човек. God damn it. Rush B. Okay, I'll go through mid. This is what we have been working for. Throwing smoke! Throwing smoke! Op, ops, ops! Право ми отнесаха главата 3-2, само направо на тази един. Разпети ги е. Найс, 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 найс. Може би после ще се довърша една арена, съм 7-2 и после може един баник файзик да направя. Това го убих пред смолка. Това го убих пред смолка, дали си до това парта в мъжа. Спечелихме... ранк ап! Йей! Вече съм... правя 4. Fashion case. Как искам този кейс да го отворя? Ама не ми го дадат. Ако някой наде Fashion Case, ще го отворят на стрима. Ма нямам нито един Fashion Case. Falcon ли? Къде е, как се казва?
Някой да знае кога ще ми даде това да мога да... Да гледам други хора дали са читери. Много ме е интересно кога ще ми го дадат. Може би на 150 победи. Чакай, какво става? Ще се на... Ще видим дали ще играем друга. Ще направим ли още една? Или няма да направим още една? Walkway. Павка, сори, братле. Няма място. Ами... Инвайтна го. Аз ги към. Така. Къде е то се? Вейто лоби. А, той му е тръкнен. Оф, аз кой инвайтнах, бе? Не тебе, човек. Не тебе, въртле. Аз ми байтнах грешният човек. Не тебе, въртле. Гейм из овър. А така. И само... Само още един човек остана да им байтне. Ми сме готови. Ще веднъж ще влезе само. Така, чакаме само... Ехо. Къде за мен сега Груздимир, бе, човек? Той си замина ли направо, бе? Какво стана, бе? Се случи. Ага, на 150 купи, добре. Значи 50 уина още ми трябва да смятате. Какво направите, момче? Без него. Правим една още. Макар че не ми се играе, ама само заради, защото... А, не исках каше, не искам каше. Не искам каше. Ай, каше. Ще стане късно, после с други тигри. Ще видим, като свършим този CS, още не CS. Ще видим, кой ще играем после. Що стана 12 часа? Connecting to matchmaking server, sorry. А, то.
И да, за две пусна. Какво така? Тум. Тум, тум. Аре, какво стана, бе? Ай, приемай ти, бе, приемай ти. Каше пак. Е, каше, каше. Дай ми каше да пишу. Аха. Но як скин. Не помня, има някой ми го подари от фенчета. Има мощен. В принцип. Те са потови само. Няма пари. Бедна история. Кой ви кае? Винчестер здесь? English, though. Мне нормально слышно? English! Бонжорно. Винчестер. Добре, тая е последния CS, по-ще играем някаква друга игра. Но руски. Борак. Нима руски. Дурак. Руски. Дурак. Сука, блиет на хуйо. Что это, зритель? Дурак, Йора, дурак. Дурак. Дураци гадни. Аре, да пускай играта. Our players have connected. Не успя да го убия тос, тероряга. Ако тук спечели, може и да му промотне. Ще мега яко стана кашен. Може и да не спечелим. Но е вероятно да не спечелим. Вярвам в хората, които им вайтнах. Много спаме един път на половин час. Мистер Твитър, БГ ти има намери, аз няма да трябва да търся никой. Hey guys. Добре, за колко купувам жилетка като пак сте? Бе... Един куршу в главата и чао. Какво е тоя? Тая не тръгна добре, хора. Тая не тръгна добре.
Добре, какво са тия, бе? Те, много зле той момчето дойде. Ще убия ли някой? Няма да убия някой. Право на разцепът. Бот. Това е добре. Има оковки, че докато мреш в една трябва пиш. Leave the bomb if you're busy. Как ми взеха едно демиче? Как става тия номера? То с ръкошет ли мога цели? Оф, зад нас, пред нас, в цягре. И то с най-сбисичките. Майко... Да, по-рятникът. По-рятна тя, по-рятна. Бе, някой ще е много яко. Брат, ти си глуха. А, тя съм чул, че ма знаят къде съм винаги. Бе, се работата. А, ти ще гоже с този оръжие? От намайната си ма стреля. Въй... То слага ли му хвоста? Знаеш, че не трябва да игра, втора игра. Тя е чек. Чувам го тостък. О, е, тос ма знае къде съм, е! Как му подаде тос бомбата във фейса? What the fuck? Абе... Поне план. Баси нещастието. Компетитив, компетитив. Добре, бе, няма значение една буква, бе. Ей, вие стигахте хората, бе. Бия някой.
Тесно разцепват направо. Направо на разцепват. На 93 съм взял, добре. Никой не гледа да не. We are getting destroyed. I got this into the Polish game. We are getting destroyed. Е, по кой да стреляме? Две дни съм направил. Оф, на друга колко съм направил? 106. Ба си грам старалата. Много грозна история. Право ни пръскат. Let us go. Ай! Направо искам да лев на играта. Искам да лев на играта. Искам да лев на играта. Много напият. Право напръскат. He's in main. From the left. Left. Yeah, okay, man. Си играта проклета. Корона различно от прената. Много кофти. Тук терорист, тук не знам направо, много кофти някакъв. Много кофти, тук терорист някакъв път тук. Ще се пробвам. Пробвах се. Йей! I am planting the bomba. Това снайпера го убих много добре. А, Аллах, Акбар. Или трябва да взем още 5 рунда, или 8 ми се пише. Вот такова. Какво направим? Валя ми, какво става? Аз съм на 10 живота.
Тут не българин. Найс, найс, найс. Иска да кикат някакъв от тяхния отбор, смятате. Game over. Интересно, може да ги обърнем. Ще е добре, много съм богат. Ще е супер даже. Ари бе, шу! 79. Бат, нещастието. Нещастие. Я взема, я взема ноуп. Диво, къде си? А? В играта ли? Гледай гръб, гледай гръб. Бойс, плиз, come on. Вау. Аз си тъпата игра. Аре брат, ако си дъмъга няма имаш такива. Дзо, я не мога пусна. Добре. Дайте още два мунда и после като сътата чинка. Whoops. He have AWP, guys. Be careful, AWP. Yeah, he's heaven. Be careful. Take it now, you dumbass.
Не, ще има малко Hearthstone след стрима. След CS да се довърша арената. 7-2 съм с Druid. И после мисля, че спирам стрима. Мисля, че няма да има време за Binding of Isaac, понеже вземем се през пива и така ще стане този път. Са еко те, са 47. Бах, той е клас. Don't go away, tour 3. Ще има Харсон, да. Сигурно ще се довърша арент. Интересно за Харстон, това новото портрече. Много ме интересно сега какво ще е. Няма да го ревил над. Точно трябва да почвам втората игра. Ей, мамка му, пак. Също дружие, как ще оцеля някой толкова далече? Трябваше да го връщам пре. Но съм прост. Едно да спечелим този рунд. Ще е добре, ако спечелим. Букаке. I go mid. Но съм зле послен. Статка е. Статка, какво стана? Спрям с пича же.
се е преспила. Ма не, ще играем Hearthstone сигурност. 200%. Ще цъкнете по един... Са 5-7, какво е шо? Убейте го, аз го замолим. Найс. The bomba have been defused. Blood money. Yay, blood money. Yay. Let's go, guys. Let's go. It's time for go, go, let's go. Grenade out. Fire in the hole. Варни, варни изло. Да, съм 13. Имам, дай да дефюз, нямам такова се. Вземи фамаса и там... Аз съм с фамаса. Моята тази флажка ми вкара, че ма пробвам. Интересно ме сега, какво ще е това новото за Hearthstone. Не, няма да има друга игра, ще има Hearthstone да свърша арената. И после ще е край на стрима. Понеже стана доста късно вече хора. Видяхте ли как му убита? Беше много яко. Беше. О, Стинвей, какво ста? Гледаме се някакъв филм, че на мене вече огладнях. Да задвършим Hearthstone, ще удар. Добре, ще вземем тази рунда. Може да ги обърнем. Съм много слаб тази игра. Право ме пръска. Прямо те бях по-добре. Дезу трепача е 6 кило. Тихо е. Паш, трепаш, ма сега му укумча, не? Hmm.
Тоже кому много яко. Вата ми изглежда много голяма. Само се пукайте от време на време, защото то са сега 5-3. Аз се скрия, защото не са пукал. Откъде мога би тоя? Айзък за Айзък няма остане време, приятели. Другия път. Давай, давай, знам. Ма цената ми е... Цената ми е хубава, цената ма... Много е далече, зад мен има врата, която пречи. Може да го пробвам. Лей, как са бустят, но те не мор. I'm retarded. Адски е грин скрим. Нагоре долу се получава. Виждаме са вратата. А, да се местят бюрото сега, давай. Като се заживея в Дания и си имам стая хубава, там ще се направи green screen. Да сега няма да се занимавам. Що казвам, че нямаш пари, ще те дропнем. Аз ли? Аз винаги имам пари. Please. Please. Please.
MVP, finally. It was about that. Rogi, розстрелях. Направи ги на палачинка. А, лъкнал е. Про съм про. О! То с какво правиш на колата? Лошо. Ей! Аз ги ръщнах много тъпо. Не го ли видя, човек? Пред осма знаеш, че съм тук 1000%. Бах ти тъпто. One on site, ей. Пере. Нашия, верам ти е. Не, не съм видял новата игра на Valve, не знам коя. Е, фал 4. Тя не е на Велве, моя майко. Тя не е на Велве, човек. Стидва е по-добре, не се обаждай. Това ме е любимата игра, фал 3. И ще кажа, че на Велве, фал 4. Бетхезда. Бетхезда, Бетхезда. И чакам с нетърпение, даже се купя 100%. Пари за дива, мать.
На Bethesda е играта, тези, които правят Skyrim. On the left side, behind you. За кой деду хазарта? Деду, отец на стрима, чуват ли ма? Да. Аре, игре с играта, стига са нерви. Назад. Аре, какво е? То сме сиди от мида и го гледа от някакво миниатюрно ъгъл, че то смита. Да го гледа като хората. Вау, пах му майката човек, двете страни. Ланка, ланка. Ммм, да цит, цела. Жижи, бай бай. Найс, джи, изи. Thank you guys for the game. I love Alex Bjorn. For the liberate. Leap. Easy guys. Leap up. Leap up. Да се довършим сега аренката на Hearthstone и това ще е за стрима. Защото... А, кой ще знам така? Кой е това червената хора? Аха. О, това апдейтната играта и трябва да... Ери ли? Що не се появя? Остана с играта. Какво? High CPU usage. Спяна. Ко ще кажеш да се включиш? What the fuck? Delete. Add game. Hearthstone. Защо не ще се включи играта? Е момент малко така. Да оправя едно нещо. Защото му е доста играта. И сега ще я накажа. Търбичка под 4 имам. Не, те се струва, нямам търбичка изобщо под който е. Те се струва, то сянката е така, пада отгоре, иначе нямам изобщо търбичка, виж отдолу къде гледаш като търбички. Сянката на очите ми дед пада, защото стената е гадна. В момента къде се оправи нещата, защото... Hearthstone, къде е Hearthstone? Какво се случва, бе?
Давай, Харстона не ми се пуска с правилната програма. What the hell is happening? This is kinda weird. Айде. Ей. Ако сега не тръгнеш, ще наплюя. Не бе, тя играта се тръгва, не мога да я покажа в OBS-а, бе, човек. Капчър Харстон. Оф. Хайде готово. Уху, йей. Йей. Така, това не е дека. Ще го довършим. И като свърша, превършвам се стрима, защото ще се лягам. 7-2 сме, да видим колко ще издържим. Да се надяваме, че успеем да издържим. Много фотогенчен радочка. Играем срещу Сиди Бус. Да, не се пусна пак става такова, обаче много странно. Да, е турнаменти за Харстон. Оф, чай, че се спрях ти. А то ми спича коста. Абе, играта ми е пусната с другата видеокарта сега. Играта ми е пусната с другата видеокарта и поудявам направо. Чакай, какво направих тук? Абе, какво се бъгна, бе? За тази игра трябва да го оправим. Сега ще играя на спек. И аз чуя, защо ми пише така. Майко... Много зле това им 4 дуди. Стана, бе. Хем пише с той да го пускаш, бе. Много се дразя в момента. Ще го оправим след играта. Ако спечелим, защо ли? То ми компютъра ми направо с DAG в момента. С едно рендерван епизод. Спека е на лице. Това е то нещо се вижда в момента ли? Виждате ли нещо в момента? Виждаш се бъгнеса на максимум.
Виждам, виждам нещо, нещо се прецаква. Съжалявам, нещо настройките ми се прецакаха, трябва да ги оправя. Ей. Може така да ми се печа фатално. 27 FPS. Hearthstone с 27 FPS. Ако спечелим тази игра, ще го правя. Само с него да го ударя. Ще направя така. Е така, удряме това за 5. Коя карта ще ми дадеш? Ръсти Хорн. Това ще трябва да пингне едно от двете. Не мога двете. Което е супер за мен. 19 FPS. Много топи. Перфектен стрим. Сериозно ли са с флеймстрайка, брат? Долу да не мога да го махнем, това ще е много добре. Лор голям. И дано ми дойде някакъв миньон. Ехе. Това е супер. Така, с което двете да ударя печеля. Не се надявам, че стане. Чувствам се с едно играе на някой правец с компютър. Не се оправя стрима, се печа мега много. Малко FPS имам. Супер! Победихме го този. Той си мисля, че нямам Spellbreaker или Neutralize. Well played. Ще трябва сега да се оправя играта обаче. Много ми спечатени става. Това не го знам какво е. Надяваме, че това е нещо приятно. О, това е армор. А, не, така се, добре. Спека. Няма такъв спек. Спечерено мъч. Добър вечер, аз съм Дидо Ди и ми спича играта като прасе. 24 фрейма. Правя сега този.
Ще играеш днеска, мой? Добре, още... Не, побичелих, защото имам спел брейка. Виж, мога да се само с да го бия. Майко мила. Бихме го. Сега искам да се оправя играта, защото не става така да играя. Ще лудна. Ле. С процесор пише. Стана. Що ме изкараш така игра? Бета лънчър. Добре, бета лънчър. И ти изкарате. Fuck you. Нищи бе. Не мога да се пусна. Хардстоуна с хубавата видеокарта не мога да се пусна. Какво се случва бе? Това е най-странното нещо на света. Къде има тези сеттингса? Не мога да го направя. Добре, в това нещо пише, че се тръгва с това нещо, пък не го пуска с това нещо. Баси болната история. Аз не мога да играя те толкова, за не спича. High definition. Пускаме се с CPU картата, трябва да се пусне с моята си видеокарта. А в настройките е направено да се тръгва с хубавата карта. И следователно спека е стабилен. Той затова не ми се показваше. Не. Ще подея. Скарам 15 долара месец. В добрите месеци. Никакъв пари няма от YouTube. Всичкото тази деца няма го прави за собствено удоволствие. Ще кажеш с... Йей! Не, не съм. Още се снимам с това. А ти отли се? Това изчупа нещо. Всеки момент. Той е от вчерашния апдейт, както се апдейтнах. Искам се да играеш, или ако мога по-шо го правя. Много кофтите, нещо се е багнясал. Трябва да потърся във форумите след стрима.
Грозна работа. Направо, ако мога да си махнат CPU... CPU-то ще е супер анимал. А сега върви по-добре поне. Малко повече фреймове. Пак срещу мейдж. Този път сега няма да бил. Не знам, че забива, сори. Оф, мътни е. Ще ти кажа хелло. Хелло, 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 хелло. То не може да се даде. Не. Да по-малко. Правя тук някакви работи, не знам. Се стрима трябва да потърся в нета. Да видя как мога да го фикса на този проблем. Браво е, как им да... А, така е. Ха-ха, та полиция е, та пак. Гоблин Бласт Мейдж. Много силна карта за арена. О, няма секрет буркия. Майко. Тъжничко. О, това беше забавен. Footman. Godchild. Ще трябва да ме пака. Или Frostbolt. Аха. Flame Cannon. От така ста. Това трябва да го хапна с Hero Power. О, не. Не от тази страна нещо голямо да му убия сам. Днеска го пуснаха или вчера. Виж и опонента ми го има. От Хидос от Дълстърм 12-то ниво трябва да си. Ей, стига бе човек. Колко магия има то се. Така ми хареса. А може да се върна в играта малко. Може да се върна в играта. Тегли много карти, пича. Шип или фаербол. Нито на двете. Оу, е. Долу да няма хубави карти в ръцете си. Защото аз също нямам. Да играй нещо 7-7. Е биг. Нещо голямо, ако играеш, е супер. Трябва миньон.
Добре, даже два. Защото не съм сменил играта за той. Готово. Не знам. Давал съм известен пари. Купувал съм доста пакове. Общо към 60-80 пак. Може да купим това шум. Едно живота мога да му натъкава на тази. Дона да няма флейм страйк. Ако има флейм страйк, падам директ. Ако съм изтегал флейм страйка. Те двете карти, ако една от те играе флейм страйк, сам съм се прецакал мега много. Дона да няма. Нямаш флейм страйк. Аз съм казал всечено вече. Той се знае. Стига спаме его. Спамерче малкичко. Ха-ха. Не знам да убиваш този. Добре, супер. Още по-добре. Добре, ще играем този. Няма за къде да чакам. Ако има флейм страйк, трябва ще падна. Като свършим арената и мобилят си лягам, приятели. Сега толкова с 4 часа стрелям почти. Точно 4 часа стрелям.